Генерал на мафиоти, главатар на койоти и успял да заблуди милиони идиоти. Бил пожарникар, мечтал да е господар, демократическа маска на комунистически звяр. Лична охрана на диктатора Живков, изпрал милиарди с ехидна усмивка. Кой трябва да си, за да пазиш най-големия на най-големия предател, най-доверения? След комунизма охранителна фирма, рекет убийства 90 и някоя година. Сиквис, коя е третата най-голяма? Притежание на Бойко, насилие и измама. Софийската драма продължава и така. Царя се връща в България, Бойко дясна ръка. НДСВ, новото време е така и не дойде. 800 дена после, народ на колене. Бойко шеф на МВР 2001 година. В ръцете дилъри оръжия, цялата картина. Лавина от промени, но това вече не стига. Трябваше да стане кмет, защото нивото му се вдига. Какво ще правите сега с най-големия предател? Ще го направите ли министър-председател? Министър-председател, най-големия предател. Предател. Демокрация няма, тя е измама, просто дума. Командира на взвода, кметският пост штурмува. 4 години бити от хора с палки за нищо. Проблемите остават скрити, далавери въртят се срещу пожарникари в кметството. Така че се пази пожара, който гори в София. С вода не се гаси, приборил си се с наркотиците. Ебала тогава, как ще се прибориш с крека? Идваш в нашата държава, задъствани бокуци, просто прах в очите. От смога вече не виждаме на слънцето лъчите. Кредитния рейтинг се покачва и от с него. Какво са мненията на народа пред полицейското его? Живееш по учебник и по учебник управлява. От това дали от глад умираме, 5 пари не дава. София не е частен обект, не се нуждае от охрана. Поредният лъжлив проект за тотална промяна. Това, което виждате, е просто шибана обвивка. Не допускайте министър да стане на Тодор Живков ученика. Поредната лавина от лъжи на път да ни отнесе. ГЕРБ масонски еквивалент на крадливо СДС. ГЕРБ масонски еквивалент на крадливо СДС. ГЕРБ масонски еквивалент на крадливо СДС. Упражни своето най-голямо право, което му е дала демокрацията, а то е да отиде да гласува. Добре, че ви има такива таланти.